На трето място, председателя от Хемо Солян Никола Козомара. На второ място Зиндос Бригитов от отбора на Дино Корева Казахстан. Победител в първият етап на първата международна колесачна обиколка на Черно море Виталий Бус Полс, Украина. Председател Олег Земляков, Дино Корева. Подожди. Олег Земляков. Олег Земляков на 25 години, бялата планелка на червени точки. Също са отборника от Вино Форевър, Жантос Бригитов. Краси, кой да се каже, кога е победител? Виталий Бус, Карал Сетели. Зелената панелка за най-активен състезател днеска. Аплодисменти за Виталий Бус. Полос, Украина. Краси, кой е? Двукратен победител в обиколката. Двукратен. И най-важната панелка, жълтата, която искат всички да съвикат. Всички бягат с жълтата панелка, отново за Виталий Бус, Украина. Той, зелената панелка ще я предаде на следващия, който по точки за активност. Няма право да бяга с двете панелки. Председателят на Българския колесачен съюз Петър Бончев, възпоменателен пакет на кмета на град Добрич, госпожа Детелина Николова. За първите домакини в новото наше начинание обиколка на Българско Черноморие, с благодарности към вас и ви желая успехи в следващия месец. Като домакин искам да се обърна. Уважаеми участници, уважаеми състезатели, треньори и организатори на международната колоездачна обиколка на Българското Черноморие. За Добрич е изключителна чест днес тук да бъдем домакини на финиша, на който състезателите показаха изключително спортно майсторство. Това, което преди малко чухме всички, най-добра средна скорост 45 км,
е наистина успех за международната колоазачна обиколка. Радвам се, че ние, Добрич, спортната слава на България, сме част от нейните историята и нейните имена записани в историята на колоезденето. Днес сред нас и овации заслужава и Красимир Коев, който беше ни от мен, но до мен през настоящите последни, бих казала, дни, които дадоха възможност Добрич да бъде един отличен домакин на тази международна престижна обиколка. Пожелавам на всички състезатели здраве, силен борбен дух и попътен вятър. Да запазите скоростта към Варна. На добър час!